Здравейте, на 1 август вторник. Вие сте с централната емисия новини на телевизия Европа. Аз съм Ангел Бончев. Точно в 18.30 започваме с акцентите. България и Македония с историческа стъпка напред. Бойко Борисов и Зоран Заев подписаха договора за добросъседство, приятелство и сътрудничество. Повече в новините. Европейският съюз приветства подписването на договора между България и Македония. Премиерът Борисов и президента Радев са постигнали съгласие новият антикорупционен орган да е равно отдалечен от всички институции, не както иска лидерът на БСП Корнелия Нинова, ръководителят му да се назначава от държавния глава. Премиерът Бойко Борисов и македонският му колега Зоран Заев подписаха договора за приятелство, добросъседство и сътрудничество между България и Македония. Договорът предвижда сътрудничество на двустранно равнище, подобряване на транспортните връзки и комуникации, облекчаване на митническите и граничните формалности, както и подкрепа от страна на България за евроатлантическия път на Македония. Исторически ден за отношенията между България и Македония. В Скопие премиерите Бойко Борисов и Зоран Заев подписаха договора за приятелство, добросъседство и сътрудничество. Българската делегация, водена от министър-председателя, бе посрещната във владата с най-високи държавни почести. Република България и Република Македония направиха историческа стъпка заедно напред, обявиха след като положиха подписите си под документа Борисов и Заев. Можеше ли да не подпишеме такъв договор? Може. Години наред не е подписан. Затова искам да поздравя и премиера Заев, външните министри, екипите им. Работиха няколко месеца изключително активно, за да имаме подписания днес договор с толкова хубавото име добросъседство. Този договор има смисъл, защото показва на Европейския съюз, че в размирните Балкани, които само преди 20 години бяха толкова кръвопролитни, такива нещастия на десетки хиляди хора се случиха. И вие ще видите и сега реакцията в Европейския съюз след този договор. Тя ще бъде положителна, защото не знам дали е за първи път, но между две държави, без модератори, без посредници, без някой да ни напътства, сме стигнали до извода, че мира, дружбата и добросъседството е по-важно всичко останало. Дали сме си сметка, че това ще остави младите хора на Балканите, това ще вдигне конкурентоспособността, това ще ни направи силни, независими и значими. Не случайно хората са казали, гледайки назад, ще се спънеш, ще паднеш. Затова ние решихме да гледаме напред и аз съм убеден, че след 10 години резултатите от днешната среща ще бъдат видни и за двете държави. Подпишуването на договорът за приятелство, добросъседство и соработка помеѓу Македонија и Бугарија покажува дека таму каде што има политичка волја и идеја за прогрес, прашањата ќе се решат. Република Македонија и Република Бугарија направија историски чекор напред. Заедно го поставивме минатото како темел на еднината, со тоа отворивме пат
за стабилност и развој за двете држави и за Балканскиот регион. Затворивме прашење со кое недвосмислено го трасиравме патот на пријателството, добрососедството и соработката меѓу нашите две земји. Овој договор е взаемен успех, но и взаемен придонес кон политичка стабилизација и во државите, и на регионот на кој што припаѓаме. Овој успех нека биде идеја, пример, модел за соработка за регионот и пошироко. Премиерът Борисов подчерта, че договорът е приветстван от Европейската комисия, защото открива пътя за евроатлантическата интеграция на Македония и на целите Западни Балкани. На вниманието на Европейския съюз стоят Балканите вече. И в следващите по 6 месеца, както ги изреди, имаме редкия шанс Черноморския регион, Дунавската стратегия, Берлинския процес, разширяването на Балканите в рамките на 2 години да стои на вниманието на целия съюз. Така че не бих се връщал за компромиси, защото договор нямаше да се подпише, ако не беше и куража на колегата Заев. За нас този договор е пожелателен, важен, даваш тон пред Европа за това, че можем да бъдем действително добросъседи. А колегите пък трябва много усилено и бързо да върват по пътя на Европейския съюз и НАТО. Аз знам дека мојот другар и колега Бойко Борисов се со искрена намера да помогне на Република Македонија во процесот на евроатлантските интеграции, заради тоа што, како што рековме, за нас нема алтернатива освен Европската унија и НАТО. И знам дека се радува што Бугарија ќе биде председател со Европската унија и ќе председава од 1 јануари, секако со една од намерите да токму ваквите пораки и дух бидат вградени во програмата на председателствувањето со Бугарија. И затоа сум радосен и треба да биде радосен и мојот народ и Република Македонија. Въпреки че в Македония безспорно има сили, които са против историческия договор, церемонията премина без напрежение. Провокацията бе отправена от един от македонските журналисти, който попита Борисов и Заев защо ще отпразнуват на 2 август заедно годишнината от Илинденско преображенското въстание. Господине Борисов, защо моравте баш националниот ден да го славите заедно со Македонија? Ние не сме иста држава. Кој е национален ден? Чакай, че не тържава. Илинден. И защото празниците са общи. Що да не ги празнуваме? Да се сбиеме тогава, да покажем, че сме и не сме на Балканите в това отношение години наред. Правили това нещо? Много пъти сме се сбили. И всички сме велики. Велика България, Велика Албания, Велика Сърбия, Велика Македония. Всички сме велики. И от войните я докарахме Балканите да са най-бедното и най-изостаналото място на Европа. Ако искате да се върнем назад, ние с колегата искаме да вървиме и да достигнеме равнищата на Германия, Австрия, Франция, Холандия. Там искаме да отидем. И това е празник, който и ние обичаме. Извинявайте, че го празнуваме. На официалната церемония бе подписан също меморандум за разбирателство между министерствата на транспорта на двете страни. 250 милиона евро са заложени в проекта за изграждане на ЖП линията София-Скопие, транспортният коридор номер 8, е връзката, която съединява целите Балкани, обясни Борисов. Подписан бе и меморандум за сътрудничество в областта на енергетиката, според който ще се проучват възможностите за развитие на нова директна връзка между газовите системи на двете страни. По този начин Скопие ще има възможност да купува природен газ директно от хъба Балкан. Договорът за добросъседство между България и Македония е вдъхновение за целия регион, така определиха от Брюксел подписания днес исторически документ между двете балкански държави. Европейският съюз приветства подписването на двустранния договор за приятелство, добросъседство и сътрудничество между България и Македония.
Това изтъкнаха в съвместно съобщение върховният представител на Европейския съюз по външната политика и сигурността Федерика Могерини и еврокомисарят за разширяването Йоханес Хан. Те подчертаха, че договорът показва решителността на двете страни да преодолеят противоречията си и представлява вдъхновение за целия регион. Договорът е положителна стъпка напред в добросъседските отношения и засилва европейската перспектива на бившата Югославска република Македония в интерес на нейните граждани, се казва в изявлението на Хан и Могерини. Договорът ще произведе приятелство и близост. Днес е исторически ден. С тези думи министърът на външните работи на Република Македония Никола Димитров се обърна към вицепремиера и министър на външните работи на Република България Екатерина Захариева. Двамата разговаряха в Министерството на външните работи в Скопие. Твърдо вярвам, че ако съседите ти не са добре, няма как и ти да си добре. Както каза и Европейския съюз своето изявление, това е вдъхновение за целия регион. Тепърва ефектът от този договор ще се измерва, каза от своя страна Екатерина Захариева. Българският външен министър изрази надежда, че още следващата година Македония ще има позитивен старт на преговорния процес с Европейския съюз. По-голямата част от гражданите в Македония, както и някои членове на опозиционната партия ВМРО-ДПМН в Македония, одобряват сключването на договора за добросъседство с България. Категорични са наблюдатели, живеещи в Скопие. Според тях, договорът няма да реши веднага всички проблеми между двете страни, но ще окаже голямо влияние върху подобряването на взаимоотношенията ни. Подписването на договора за добросъседство между България и Македония ще доведе до подем между двете страни във всички аспекти, категоричен е председателят на Български културен клуб в Скопие Мирослав Ризински. Според него, македонските граждани виждат това, ето защо подкрепата за споразумението сред населението е голяма. 80% от гражданите на Македония одобряват подписването на този договор, така че това говори, че македонските граждани са вече изтощени от тази дългогодишна криза и изолация, в която се намираше държавата, и очаква от македонското правителство бързо да разрешава проблемите, които стоят пред нея. В опозиционната партия в Македония, ВМРО-ДПМН, има разцепление и е възможно някои нейни членове да подкрепят ратификацията на договора, въпреки позицията на партията, смята журналистът от македонската ТВ24 Гораст Чумовски. Опозицијската партија ВМРО-ДПМН е досега на неколку наврати најави дека нема да го подржи овој договор во парламентот, но мислам дека се уште има една доза на резервираност кај делот пратениците од опозицијската ВМРО-ДПМН кои може би сепак во посебен момент ќе дадат зелено светло за ратификација на овој меѓудржавен договор. И двамата наблюдатели са на мнение, че няма да има противоречия по отношение на клаузата за общото честване на празници на двете страни. Според Ризински, България е напълно готова за тази крачка. В България се очаква това да стане много бързо, т.е. отнутре. А в Македония върви един процес на, как да кажа, започва един процес на дискусия вътре по темата или катарзис. Така че, мисля, че ако има желание от двете страни, може да се дойде до някакво решение. Договорът за добросъседство между България и Македония няма да реши веднага всички противоречия между страните, смятат наблюдателите, но той е много добра крачка за сближаване в позициите им. Посещението на българската делегация в Скопие начало с премиера Бойко Борисов получи широк отзвук в македонските медии. Те подчертаха, че до момента това е най-отразяваното от чуждестранни журналисти събитие в страната. Медиите в Скопие се спряха и на засилените мерки за сигурност в македонската столица. С най-високи държавни и военни почести бяха посрещнати премиерът Бойко Борисов и българската делегация в Скопие, отбелязват македонските медии. Българската делегация беше посрещната пред сградата на Министерския съвет в Скопие с военни почести и изпълнението на химна на двете страни. На церемонията присъстваха министри от македонското правителство и дипломати. Борисов и македонският му колега Зоран Заев приеха почетния строй. Македонската Макфакс се спира на нечуваното медийно отразяване на посещението на премиера Борисов и делегацията ни. Макфакс подчертава, че на място в Скопие присъстват 100 журналистически екипи от България, което до момента е най-голямата посещаемост на чуждестранни журналисти в страната.
Акцента са и драконовите мерки за сигурност. А1 ООН коментира, че цяло Скопие е блокирано заради двудневното посещение на българския премиер и държавната делегация на България. Блокирани са кръстовищата, забележимо е засилено присъствие на полицията и специалните части, а над македонската столица постоянно летят хеликоптери. Либертас пък се спира на договора за добросъседство между Скопие и София. Изданието цитира бившия посланник на Германия в Скопие Клаус Шрамайер, според когото България и Македония спешно са се нуждали от такъв документ. Междувременно македонската опозиционна партия ВМРО-ДПМН призова привържениците си да се въздържат от присъствие на събития, организирани от правителството, за да не бъдат провокирани към реакция, а след това обвинени, че са предизвикали инцидент или насилие, предадоха още македонските медии. Опозиционната партия заяви и че възмущението на гражданите от договор за добросъседство не трябва да бъде насочено към съседна България и нейните представители и граждани. Подписването на договора за добросъседство е символично отхвърляне на една погрешна идеология от миналото, която произведе войни, национални конфликти и много напрежение – идеологията на македонизма. Така президентът Росен Плевнелиев коментира значението на документа, който се подписа в Скопие. Държавният глава в периода 2012-2017 година изрази подкрепата си към усилията на правителството при изготвянето на дългоочаквания документ и изрази надежда, а договорът да бъде оценен във времето като мъдър акт. Ще се радвам, ако днешният акт е само началото на един процес, дълъг, надявам се устойчив, успешен процес на сближаване на двата братски народа, процес, в който ние ще си кажем, че Македония е една млада държава, тя има своята перспектива, тя има своето бъдеще, но ние, като по-големия брат, не сме съгласни да се манипулира историята, не сме съгласни един велик български цар Самуил да бъде посочван като македонски цар, не сме съгласни и няма да допуснем по никакъв начин български книги от 9, 10, 11 век да бъдат посочвани като книги, написани на някакъв странен и несъществуващ македонски език. Нека да си даваме сметка за историческите дадености, нека да сме наясно, че няма нито един историк, който да е отговорен, който да е професионалист и да се е съгласил с тезата, че е имало македонски език преди създаването му от комунистически интернационал Тито, Сталин и всички останали. Все пак, нека да си даваме сметка, че Македония е самостоятелна държава. Единна, неделима Македония е стратегическа цел за България. Приятелството между България и Македония трябва да процъфти, народите да се сближават, да бъдат братски, историята да бъде здрава основа, на която да стъпим, тя да ни обедини, а да не ни раздели. Централната емисия новини на телевизия Европа продължава. Ето какво още остава да видите до края. Съединените щати наложиха безпрецедентни санкции на Венецуела. Москва забрани достъпа до американското посолство в руската столица на изгонените дипломати. Министерството на правосъдието представи проекта за нов антикорупционен закон, след като ден по-рано той беше публикуван на сайта на ведомството за обществено обсъждане. Най-ключовите моменти в него са създаването на единен антикорупционен орган, както и разширяването на кръга лица, които трябва да декларират имуществото си. Разширява се кръгът на лицата на висши държавни постове, които трябва да декларират имуществото си. Това е една от ключовите промени, планирани в новия закон за противодействие на корупцията и отнемане на незаконно придобито имущество, представен от заместник-министъра на правосъдието Евгений Стоянов. Новите категории лица, именно общинските съветници, главните архитекти на общините и районите, ректорите на държавните висши училища, изпълнителните директори на лечебни заведения за болнична помощ, които се финансират от бюджета на Националната здравноосигурителна каса, ръководителите на областните дирекции по безопасност на храните, дирекция Национален строителен контрол, Държавен фонд за меделие, Изпълнителна агенция автомобилна администрация. С цел да се подобри координацията на институциите, занимаващи се досега с борбата с корупцията по високите етажи, те се сливат в единна комисия за противодействие на корупцията. В комисията за противодействие на корупцията и за отнемане на незаконно придобитото имущество се вливат вече посочените комисия за предотвратяване и установяване на конфликт на интереси, център за превенция и противодействие,
съответното звено от Сметната палата, свързано с Закона за публичност на имуществото на лица, заемащи висши държавни и други длъжности, както и съответната специализирана дирекция от Държавна агенция национална сигурност. Комисията ще има петима членове, сред които председател и заместник-председател. Председателят на антикорупционния орган ще се избира от Народното събрание по предложение на парламентарно представените партии, а останалите четирима членове ще бъдат гласувани от парламента по предложение на председателя. Република България, формата на управление, знаете, парламентарно. На второ место смятаме, че Народното събрание е органът, който в най-висока степен би гарантирал публичност на процедурите. Специално създадена дирекция към Комисията за противодействие на корупцията ще може да изисква използване на специални разузнавателни средства срещу лица, за които има доказателство за престъпление. Освен това, комисията може да извършва проверки по сигнал на граждани и да се самосезира по публикации в медиите, когато те са достатъчно конкретни и при изключване на анонимността на подателя. Това е гаранция срещу злоупотреби с предвидените в закона процедури, както и че правата на лицата, срещу които се подават сигнали, ще бъдат защитени. При установяване на нарушения, комисията предава случая на прокуратурата, която води разследването. Министър-председателят Бойко Борисов и президентът Румен Радев са провели разговори и е постигнато съгласие новият антикорупционен орган да е равно далечен от всички институции, не както иска лидерът на БСП Корнелия Нинова, ръководителят му да се назначава от държавния глава. Това обяви самия премиер Борисов в Пазарджик. Чух нещо сутринта говореше. Тя първо президентски избори не е спечелила. Нека допълня още веднъж, че това подскачено от Бузлуджа лъжа до лъжа се говори. Второ, малко да бъдат по-скромни. Те на президентски избори кандидат нямаха БСП. Те ходаха да подкрепят независим кандидат. Така че ние с тях на президентски избори не сме се сблъсквали. Веднага след тях бяха парламентарните, където бяхме аз и тя. И резултатът е категоричен в полза на ГЕРБ. 15 депутата повече. Освен това, като чух за Сметната палата какви нарушения намери по президентската институция, по кандидат президентските избори, малко ще ме е страх да коментирам толкова смело подобен въпрос. Още повече ние с президента Радев се видяхме, договорихме, че дирекцията антикорупция в ДАНС ще отиде в този голям орган, ще се избира от парламента, се назначава от парламента, ще бъде равно далечена. Тя чува, не дочува, коментира нещо. Тя да се беше явила на президентски. Аз знам какво прави и след това сме я победили категорично. И сега 3,9 ръста на икономиката. Безработицата на практика не мога да намерим работници. Бюджета ни е на близо 2 милиарда излишък. С кои параметри тя ще се похарчи? Че събориха КТБ? В техния мандат събориха КТБ. Какви списъци иска на политици? В нейния мандат, когато беше депутат, събориха КТБ. Видяхте стенограмите. Не много се гласихте да видите стенограмите от при президента тогава. Очаквайки, че едва ли не има нещо скрито. Що не коментирах тази работа? Най-острият човек там бях аз. По време на мандата на БСП. Бюджетен излишък в края на юли ще достигне 1,961 милиарда лева с очакванията на Министерството на финансите. Предварителните данни на ведомството показват увеличение на приходите от данъци и осигуровки. Получените средства от Европейския съюз обаче са по-малко в сравнение с година по-рано. Причината за това е, че в началото на 2016 на България бяха възстановени сериозни суми от еврофондовете за извършени разходи в края на 2015 година. Приходите в държавния бюджет до края на юли 2017 година са в размер на 20 милиарда 470 милиона лева, сочат данните на Министерството на финансите. Данъчните и неданъчните приходи се увеличават с 1 милиард 237 милиона лева спрямо същия период на миналата година и достигат близо 60% от плана за цялата година.
Получените средства от Европейския съюз са 33% от предвидените в закона за бюджета постъпления за годината. Разходите, включително вноската в бюджета на Европейския съюз, към края на юли са в размер на 18 милиарда и 500 милиона лева. Това е с 1 239 милиона лева повече от разходите за същия период на миналата година. Увеличението основно се дължи на по-високия размер на социалните плащания заради вдигането на пенсиите. Пазарджик бе открит нов завод за високотехнологични автомобилни компоненти. На церемонията присъстваха премиера Бойко Борисов, президентът в периода 2012-2017 Росен Плевнелиев, министърът на външните работи Екатерина Захариева, областният управител на Пазарджик Стефан Мирев, кметът на града Тодор Попов. В него ще работят 1700 души, а автомобилните части ще се изнасят за всички големи световни производители на коли. Интересът на чуждестранните инвеститори към България е реален и най-голямото предизвикателство в момента е да можем да осигурим квалифицирана работна ръка. Това подчерта Пазарджик премиерът Борисов при откриването на нов немски завод за автомобилни части. В тази връзка Борисов отбеляза и значението на образованието и на дуалното обучение, което спомага за квалификацията на младите хора. Най-големият проблем в момента ни е работната ръка. Допреди няколко години говорихме за безработица. Това е под 7% всъщност тези, които не искат да работят, са безработни. Аз съм много благодарен и във ваше лице искам да благодаря на целия семейен немски бизнес, който е гръбнака на немската икономика. И разбира се на канцлера и на всички наши приятели там, защото България е дестинация за инвестиции и немските компании от Севлиево до Пазарджик, от Ямбол до Плевен. И цяла България в момента строят заводи. А хубавото на тези заводи, че всичко се изнася. Това може само да радва икономиката на една страна. Така че, пожелавам ви да сте живи, здрави, успешни. От вашата работа зависи и когато си отидат в Берлин, защото само преди месец бяхме на срещата, дойдоха всички, целият немски бизнес на тази среща, защото интересът към нас, той не е интерес на думи. Той вижда. През няколко дена се случва. Качествените инвестиции могат да се случат във всяка точка на България. Имаме нужда от добри стопани, добри кметове. Имаме нужда от работеща агенция за инвестиции. Имаме нужда от държавна политика, която да помага. Считам, че това е още един индикатор за това, че икономиката в България се движи в правилната посока. Нашата инвестиция възлиза на 32 милиона евро, създадохме 1300 работни места, като плановете си ми за бъдеще, близко бъдеще да създадем 1700 работни места тук в Пазарджик. В България вече се произвеждат и изнасят части за големите международни автомобилни компании и в други градове, като Смолен, например. Производството от новия завод е предвидено за износ за световни производители на автомобили. Планира се до края на 2018 година броят на работниците в него да достигне до 1200, а през следващите 3 години до 2400. Ден след като българското правителство издигна кандидатурата на София за домакин на Европейската агенция по лекарствата, Дания също се включи в надпреварата за ново седалище на структурата. В момента агенцията е на територията на Великобритания, но след Брексит ще бъде разположена в друга страна, член на общността. Дания официално обяви кандидатурата си за ново седалище на Европейската агенция по лекарствата. Структурата, която в момента се намира във Великобритания, ще напусне острова след Брекзит и Европейската комисия трябва да определи новата страна домакин. В кандидатурата се подчертава, че Дания има висок стандарт за живот за служителите на Европейската агенция по лекарствата, както и че има план работата на агенцията да протече плавно, докато тя се премести от Лондон. Ден по-рано българското правителство издигна кандидатурата на София за седалище на Европейската агенция по лекарствата. Това решение отразява ангажимента на България към общите европейски ценности и основополагащи принципи, както и волята на нашата страна да продължи да допринася конструктивно за утвърждаване на целите на европейските политики, включително в областта на общественото здравеопазване, се посочва в официално писмо на министър-председателя Бойко Борисов до председателя на Европейския съвет Доналд Туск и до председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер.
В писмото се изтъкват предимствата на българската столица като локация за Агенцията по лекарствата и се изразява очакване кандидатурата на София да бъде посрещната и оценена положително. България има добри икономически и социални перспективи, стабилно икономическо развитие, бързо развиващ се пазар на труда и силни проевропейски обществени нагласи, се подчертава в мотивите на кандидатурата ни. До 30 септември Европейската комисия ще извърши преглед на внесените кандидатури, а решението за релокацията трябва да бъде взето през ноември. Великобритания ще се фокусира върху засилване на търговските отношения със своите партньори по света на фона на преговорите за Брексит. Това заяви британският министър на финансите Филип Хамънд. Той подчерта още, че няма вариант излизането на страната му от Евросъюза да бъде забавено или отложено, и 29 март 2019 година е датата, на която Лондон ще напусне блока. Обединеното кралство иска да засили връзките с търговските си партньори на фона на подготовката за излизането от Европейския съюз. Това заяви британският финансов министър Филип Хамънд по време на визита в Бразилия. В следващите години Великобритания ще търси начини да засили връзките със своите партньори по целия свят, включително и с Бразилия, подчерта финансист номер едно на страната. Хамънд припомни, че с напускането на Европейския съюз, Лондон вече ще има възможността да договаря и сключва двустранни търговски споразумения. Търговията с Бразилия може да играе много важна роля по време на прехода на Великобритания към новата й роля в света. Искаме да засилим търговските си отношения с партньорите си по целия свят. Обединеното кралство винаги е гледало извън границите си, така че имаме много исторически и силни партньорства, както и това с Бразилия. Британският финансов министър беше категоричен, че няма вариант Брекзит да бъде отложен или забавен, и потвърди, че 29 март 2019 година е датата, на която страната му ще напусне блока. Хамънд допълни, че основният дебат по време на преговорите за Брекзит е как да се премине от пълноправно членство в Европейския съюз до бъдещите взаимоотношения между Брюксел и Лондон, които тепърва трябва да бъдат договорени. Дипломатическата криза между Съединените щати и Русия се изостря, след като руският президент Владимир Путин разпореди 755 американски дипломати да напуснат Русия. От американското посолство в Москва се оплакаха, че руските власти са забранили достъп до сградата на посолството и изгонените служители не могат да си приберат личните неща. Кризата се разрази, след като в края на юли Конгресът на Съединените щати гласува нови санкции срещу Москва. Американското посолство в Москва опразни своя сграда в покрайнините на столицата във вторник сутринта, като се очаква тя да бъде конфискувана от руската държава. Това става, след като руският президент Владимир Путин разпореди в неделя, че общо 755 американски дипломати трябва да напуснат Русия в отговор на санкциите, които Вашингтон наложи на Москва. От американското посолство коментираха още, че съкращаването на дипломатическия щат може да се отрази на работата им. Първоначално от посолството обвиниха руските власти, че отказват достъп на дипломатите до сградата и те не могат да приберат личните си вещи. Тя се намира в покрайнините на руската столица и се използва за отдих от персонала на американското посолство. Междувременно руската страна обмисля още ответни мерки, след като посолството на Съединените щати в Русия удължи срока за получаване на визи от руски граждани. Представителят на Федералния съвет по международни дела Игор Морозов заплаши, че както е прието от дипломатическата практика, срокът за издаване на руски визи за американци също ще бъде удължен. Той не изключи възможността консулствата на Русия в Съединените щати да замразят работата. Съединените щати наложиха безпрецедентни санкции срещу венецуелския лидер Николас Мадуро заради проведения в неделя вот за учредително събрание, което да промени конституцията. Вашингтон счита вота за нелегитимен и реши да замрази авуарите, които Мадуро притежава в страната. Междувременно агенти на службата за разузнаване на страната арестуваха днес двама от най-видните опозиционери. Венецуелската опозиция, която има мнозинство в парламента, заяви, че ще продължи да заседава въпреки избирането на учредително събрание след вота в неделя, свикано от президента социалист Николас Мадуро. Очаква се събранието да започне работа в същата сграда в сряда. Неговата цел е да се направят промени в конституцията на страната, които ще се съсредоточат неограничена власт в ръцете на президента. Междувременно агенти на службата за разузнаване на страната арестуваха във вторник двама от най-видните опозиционери – Леополдо
Лопес и Антонио Ледесма, които до сега бяха под домашен арест, съобщиха семействата им. Президентът Мадуро пък се пресмя на санкциите, които Съединените щати му наложиха след изборите и подчерта, че няма намерение да се откаже от плановете си. Освен, че не признава вота във Венецуела за легитимен, Вашингтон реши да наложи безпрецедентни юридически и финансови санкции срещу самия Мадуро, като замрази всички авуари, които президентът на Венецуела притежава в Съединените щати. Администрацията на Тръмп призовава режима на президента Мадуро да уважава конституцията на страната, да уважава ролята на легитимно избрания действащ парламент, да провежда свободни и честни избори и да отговори на хуманитарните нужди на венецуелския народ. Мадуро е не просто лош управляващ, той е диктатор. Испания, Колумбия и Аржентина също не признават вота във Венецуела, а зад Мадуро застават страни като Русия, Куба, Никарагуа и Боливия. Председателят на Европейския парламент Антонио Таяни обяви, че институцията не признава резултатите от изборите във Венецуела заради насилието и размириците, които ги съпътстваха. Той съобщи, че ще проучи възможността да изпрати делегация на място, която да провери обстоятелствата около вота. Изборният ден в неделя беше кървав за латиноамериканската държава, като най-малко 10 души бяха убити. Тя близо 100 бяха арестувани по време на масовите протести, които съпътстваха вота. Опозицията на Мадуро не призна гласуването за легитимно, като заяви, че 88% от имащите право на глас не са отишли до урните. Представители на Националния избирателен съвет на Венецуела пък обявиха, че на изборите за учредително събрание до урните са отишли 8 милиона души или 41,5% от имащите право на глас. Това не е всичко, което още акценти до края на централната емисия новини на телевизия Европа. Как се къпят животните, как се хранят животните, столичният зоопарк по-близо до хората, какви са инициативите през лятото, вижте след малко в новините. Първата дама на Съединените щати Мелания Тръмп повиши ръста на туризма в родната си Словения. Полицаи стреляха във въздуха в района на столичния квартал Подуяне, след като бяха нападнати от група роми, крадящи желязо. Полицейският екип се натъкнал на крадците при обход на местопрестъплението, но те оказват съпротива при опита им за задържане. На място пристигна подкрепление и в крайна сметка са задържани 6 лица. Шестима роми са задържани след като са заловени да крадат метали от изоставени складове в квартал Подуяне в София. При ареста си те са оказали сериозна съпротива, което е наложило полицията да извика подкрепление. Колегите, извършвайки профилактика, нали, работейки по първия случай, обхождайки маршрута, забелязват лица от ромски произход, които в две каруци са натоварили железни материали, имало е там инструменти за рязане. Когато се опитват да задържат лицата, те са били двама полицаите само. Една част с каруците избягват, там имало пресечен терен, няма как да ги последват със служебния автомобил. Тези, които остават пеша, започнат да замерят полицаите, да хвърлят камъни по служебния автомобил, опитали се да ги нападнат. Стигнало се е и до предупредителна стрелба във въздуха. Колегите са били принудени да произведат изстрели със служебното оръжие във въздуха с 100 патрони, за да бъдат респектирани извършителите. Задържали са три лица под мъжки пол. Един е много криминално проявен, срещу него има 13 присъди, над 95 криминални регистрации, 13 досъдебни са водени срещу него. Всичките лица, които са участвали, са били имат криминално проявение по линия престъпления против собствеността. След това се опитали три жени да нападнат колегите, докато са били с задържаните лица. Повикано е подкрепление, задържани са още три жени, като една от тях също е криминално проявена по престъпление против собствеността. Един полицай е леко ранен, след като е бил улучен с хвърлен метален предмет. По случая е образувано досъдебно производство. Изирват се останалите участници в престъплението, тъй като няколко човека са успели да се изплъзнат на полицията. Слонът изяжда по 80 кг плодове на ден. Освен това, много обича да яде сено и ябълки. Всичко това може да научите всеки уикенд по време на демонстративно хранене на животните в столичния зоопарк. Тогава хората, които се грижат за обитателите на зоопарка, ще ви разкажат и това какво ядат животните и защо не трябва да ги храним с солети и други неща, които имаме под ръка. Ето още подробности.
Опознай животните, за да ги обикнеш. От тази година всеки уикенд столичният зоопарк предоставя възможността на своите малки посетители да се докоснат до животните, да ги нахранят и най-важното да научат нещо ново за тях. Това, което започнахме да правим ние, е да го показваме това хранене на посетителите, защото специално най-малките ни почитатели, дечицата, се радват изключително много. Когато храним животните, гледачите, които ги гледат, разказват интересни факти за самите животни, техните години, предпочитания за храната, любими неща, които обичат да правят. Но това е инициатива, която ще се повтаря и през следващите години, както и всички останали неща, които могат да се видят. В събота, както преди малко обясних, гражданите могат да получават всяка събота с закупуването на билетите допълнителна информация, какви мероприятия се предвиждат, за да може и те самите да преценят къде искат да заведат децата си. Един от гледачите в зоопарка е Иван. На него е поверена грижата за екзотичният индийски слон в зоопарка. Тя се казва Артайда, на 54 години е и идва от Германия. Затова и Иван говори с нея на немски. Слоницата се казва Артайда и е много взискателна и е непредсказуема. Количеството храна е доста, 80 кг плодове, към 70-80 кг сено и с нас се общува много лесно. Разбираме кога е сърдита, кога почва да нервничи. В момента се нервира, че говоря с вас и сигурно може би ще има вероятност и да хвърли вода или кал по мене. Защото говоря с вас и съм с гръб. А от животните и ние, хората, имаме много какво да научим. Слона може да научим много неща, защото тя е, как да ви кажа, по-етична от нас. Няма да те подведе, ако ти не я подведеш. Излъжеш ли нещо да и подадеш, па не го и дадеш, после сърдита не иска да излиза. Идеята хората да участват при храненето на животните е популярна в редица зоологически градини в чужбина. Столичният зоопарк иска това да се превърне и в традиция за следващите години. Словения се радва на ръст на туризма, след като страната стана известна като родината на първата дама на Съединените щати Мелания Тръмп. Местните туристически компании вече предлагат специални оферти, които водят клиентите на местата, където Мелания е живяла, учила и работила. По данни на Словенското статистическо бюро, ръстът на броя на американските туристи в страната е достигнал 15%, след като Доналд Тръмп стана президент на Съединените щати. Първата дама на Съединените щати Мелания Тръмп допринася за бума на туризма в родната и Словения. Това съобщи американската телевизия Fox News, като цитира статистическото бюро на европейската държава. Данните показват, че над 1 милион и 900 хиляди туристи са посетили страната с население от 2 милиона души през първата половина на 2017 година, което е ръст с около 15% в сравнение с същия период от миналата година. Броят на американските туристи пък се увеличил с 15% от как като президентът Доналд Тръмп зае поста през януари тази година. Туристическите компании в страната искат да спечелят от популярността на първата дама. Те организират обиколки в стил по следите на Мелания Тръмп, като показват местата, където тя е живяла, учила и работила. Родена като Мелания Кнавс, първата дама на Съединените щати напуска Словения, за да стане топ модел. През 1996 година тя се мести в Ню Йорк, а през 2006 получава американско гражданство. За последен път посещава родината си през 2002, когато запознава Доналд Тръмп с родителите си. Спорт. Сагата около треньорския пост на Левски е към своя край. Аврам Грант ще подпише договор за 2 години и ще получава рекордните за България 25 000 евро на месец. Според медиите в Израел, специалистът ще парафира с сините в четвъртък. Рекордна заплата в размер на 25 000 евро на месец ще получава Аврам Грант като треньор на Левски. Информацията е на израелския сайт marif.co.il, който следи сагата с преминаването на специалиста на стадион Георгия Спарухов. Грант води преговори лично с собственика на сините Спас Русев, а днес отпътува отново за родината си. Очаква се той да се върне в четвъртък, 3 август, за да сложи подписа си под договор за 2 години. Информацията е достигнала до сайта от изпълнителния директор на Левски Диана Иванова.
Вчера се разбрахме с Аврам Гранд да стане част от отбора ни. Левски много иска той да води тима. Подписването ще стане след еврейския празник Тиша Беав. Гранд се прибра в Израел и отново ще бъде тук в четвъртък. Всичко е готово, чакаме само подписването. Цитират нейно изказване израелските медии. Въпреки доброто приятелство на Гранд с последния треньор, извел силните до титула Емил Велев, българинът най-вероятно няма да седне на скамейката до бившия мениджър на Челси. Причината, която посочва сайта, е, че има хора, които не искат да върнат Велев на Герена. Програмата на телевизия Европа продължава с прогнозата за времето. Аз ви желая приятна вечер.